Все по полтора, а, да. Бойно скорджу и в тъл на нощ. Не, харесва два момента. А, мога се му на ня. А, да, ял. Тъпа надо да се бие с мене. Е, най-обичам пържовете човек, като си пуснат куката и ме дърпат и си ми е лесно. А, да. Йо. Това е тази кубичка, да е зира, няма някоя котка. Черни на кучето, на кучето. На кучето кучето. На кучето кучето. На кучето кушите. На кучето кушите, да. Тебе на някакъв тайминг квестба? Не. Ще имаш някакъв таймер, но не. Това има CD за ползването на това педерас. Къде си? Не, в Борен Тундра, в Касъла, горе, в дясно. Тъй да е в дясно просто, къде трябва да биеш първо... Първо биеш тия, след това биеш един паяц и после телепортирай тук горе, се биеш с... Тари сами с още някакъв и те. А то беше горе в дясно? Да, не, смисъл е тук, да. Да, бе, да. Точно. Ама я съдих с който бие също. Да, тук горе не бачка. Единия от трите принца беше. Да. И е много яко, защото тук анимацията поне работи. Аз само на един сервер се ме вижда да работи и беше ненормално. Минавах всичките, които работят. Абсолютно всички.
Само горе принца е таргета му. Те последните, да, последните, които винаги ги бъдат така. Не запа, нали? Да. Да. Да, да. Мен опознаха с лук, бе. Ма, той каза пиче, защото те не могат да го направят като във фаза, те, защото принца горе ти е във фаза, тъй като долу, където си взимаш квестовете, ти е същия принц. И просто, не, ако направят той да е таргетъбъл и да се бие, ще направят и той да е таргетъбъл и да се долу, бие. Долу, да. Да, и тук къде е. Да, и смисъл като NPC-та, да. И трябва да ги вкарат просто във фаза, това е малко забавно. Кога се радвам, че бяха оправили дъката зоната с фазите. Да, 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 а там колко беше шита вълно. Спомня, аз имах три дъката. Човек, първото където, нали, нали точно почна. Да, риса, да си, да, най-добър ли бе ми тринга. Първата фаза точно на, на зоната. Mm-hmm. И това... Май се! Първата фаза на зоната минаваш и после... Ние излизахме навън, като се довършим шлемените в Instant Flagrant, обаче нямаш никакви и какви за дърпи. Да. Например, наш къде беше? Аз ще отида да продавам бърз. Първо като го прега, наш къде беше? Не знаеш, че какво с плърма ти биш по начало? Да. Е, това сега ще го правя на ръка. Е, много, много разум. Е, майка ти пръст. Аз ще е купувя за това да го правя. Накрая ще взема един нож, ще си срежа пръста и после ще си го зарежа с мак. Ма по-утре съм на работа, файда. Има, ако искаш наистина цъкни го повече и имаме летен. Няма смисъл. Кой па? На пръста му зарасна ногата на три го. Е, не, аз сутринта го таковах, сутринта си го доправих. А че? Ммм. Аз бях така на... не знам как човек. Но е кофт. И после го режеш такова. Не го резах. Няколко пъти го изкърпах и после ти дадам аз тя. Помехна кофтията му. То и аз си изрязах ногите, но сега чакам. В Бориан най-голямо тяло, което аз чакам да стигне до анимацията. Не си. Има една анимацията, вие беше последния. Това е инстанция. Не инстанция. На квестове? Да бе, тук бачка анимация. Не си ги продавай зелените. Кое? Не си ги продавай зелените. Аз ти... Той като не дигне, не. Да, пък и на мен не ми е проблем, аз после да взема и да му нафарвя човек. Знаеш какво правя аз като да минем на втори път някой дънжен? Вчера минах на Black Rock Depths 6-7 пъти. Инвентара си пръска човек. Не, знаеш какво правя аз? Вече на втория рънка съм си взел майтърните, само да давам зенчан, дезичан, дезичан. Добре, аз не съм минал всичките тия такова. Това? Скъпите, повечето. Големите трубички, колко пари дава с тях? Тия ли? Те са прашаха. Гилд? От гилда? Много добре. Не, аз си взех от гилдията, смисъл един пич от гилдията, викал някой може да ми каже, защото не можах да намеря в Outland тия дранейк слотовите чантички, mm-hmm. Къде там по не помня колко голд. И вика, някой може ли да ми направи, и един пич ми вика, мога да ти направя безплатни недър от беговете. Викам, окей, що на безплатни? Имаш ли силк? Силк не, аз нали ти пратих всичко. Манка, може да пратиш силк, или ти ова недър? Е, как да ти пратя силк, недър лев мога да ти пратя. Даже, то аз и недър ти бях пратил към 200. Недър... А, не съм, имам 250. Виждам аз. А ти имаш 10. Дай рун, дай рун пока. Окей, 72, имам 110. Чакай, на проблема е, че в момента не мога да... Не мога да дигна силк, ако не трябва силк. Той между другото, да... 6-7 скил ми трябва. Те са тестни силк, можеш от бля, просто мисля, че да събереш. Да, ма... Един бот ме е 4 скил. Да, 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 да. Okay. По-добре да отида да фарми мобове в зони за 35-40. Western Easter Plaguelands. Но там си това по-че межвайки. На те ти трябва лаура, значи СТВ. Да, СТВ. Най-добре, СТВ и даже дъско от нещо от... не е дъско от... СТВ на арена, Кабачка ли... Горбаш? Да, не трябва. Знам, би трябвало. Това от Кабачка, ама трябва си зоната. А той точно подаваше... Да, тринкет, ама. Не помня, в смисъл май трябва да биеш такова просто, да биеш... Чаленджер. Да, чаленджер. Не оцелееш. Съм няма се да го давам философия.
Не, после това трихте си човек какво правиш. Даваше ти хилт. Да, ама на юз. Но е куипе само хилт. О, мен ми трябва, мен ми трябва сме дъркал за адъкнаме и... Ликви стуби... О, той има по-лесен път. Да. Не ми трябва, хей, ти куда да дадеш от тих леко. Да не си посмял, да не си посмял, ай сега ти бах майка. Нейкът надолу с тия шот. Таргета е до там. Как се направи вълка на бен? Шифтиш пътя? А! Еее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 ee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 
Не знам, мен така ми е по-лесно, защото някакво по-динамично. Е, не знам, аз съм... Чакай, бил май имам банк на... Не, аз имам на F. F ми е демоник и бър. О, те е F. Аз между другото не съм сигнал F-а да ми е нещо такова. Аз съм сигнал F-а ми да е някакъв спел за лайк, като в момента приемам чейн лайтнинга. Значи, бе, ако ли чекам да е чейн хил по принцип. Е, знаеш, кой беше на мен преди? Това е горе самия моб, мамицата му. Аз седи си бил. F-а на мен беше пред... на елемента шамана беше тундърфолн. Да, примерно. И 2 милиони пера, аз съм Аверсон преди. Отивам на Аверсон специално там. Парма, отивам на мочи, пускам темите. Пеперсон. Аз съм се покушал човек, това е това да плача. Това че пък, защо си тъпо ти беше? Знаеш, кой беше най-малко? Най-малко тъпо се чувствам човек. Един дък реши си направи голямата гада с мен, има да много тъпо беше. Дев гък и аз пранах, че пък нас не го. Това е шаман? Това е шаман, че. Аз трябва да науча да играя за църква, където съм. А, сега ще е много по-забавно. Знаеш ли кое сега е най-забавното? Телепорта ви по принцип, телепорта ви вече е кръг, в смисъл гейт. Да, ама сега много по-яко си го направили. Знам. И по-зле го поможете. Между, знаеш какво ми се падна на мен, аз имам три пъчета от демони. Тук бе от вас, не. Фелкло, имам три пъчета. Това не ти трябва, смисъл, на теб ти трябва само ако ще правиш някакви, да, по-епи, така нататък. Знам се пак, дали ти тия работа? Не, пет. Пет ти? Не, на някой хънтър, реал. Да, тъпанайте му с тъпанай. Аз за някакво си тренирах вчера... Не флайнг. Но флайнг още нямам лето. Не, не, не. Не си имам, това не е проблем. Това съм с пъчка да ми спи. Не, не. Знаеш, поне да бълна към мъчите крака. А, верно, аз трябва да си направя страница в фейса. Ако ще продължавам да правя такова. Хангал ден. На фейс? Аз съм да си пегам. Аз съм съдно да не. Ангалф Анджелович. Манче, после ще има... Ти от Босния ли си? Ти от Херцеговина? Тъй де, темподоните ли си? Нищо е, какво не заребяваш от тази на този. Аз съм ги заребявал достатъчно 8 години. Вече да си ебат... А, гледат работа. Сега се ебав много. Няма лошо. Но то сега ще си направи. Да, ще е много. Ще е много. Аз съм... Аз мисля да почна просто да ме качвам на мой, а не от страна.
Ми... Да. В смисъл, то ще е Angel Gaming, после моя преименувам, примерно, Angalf, в смисъл Angalf Gaming. Моя направа Angalf и още нещо. И още ви телепорт. Angalf Sales. Не, аз после нещо не сме направа. А, ето го, ето го. Ще да беше ласта да направи. Да. Чакай. Ще преминувам героя. Я отишу по това. Няма смисъл, нека си оди, аз после имам да ги бия, ако не се лъжи. Да. И аз първоначално така си помислих, защото на други сървъри не съм виждал някой главнов моб да бяга безцелно. Да, това е утекайствата. Да, ама сега въпрос е къде беше, къде е телепортейшн. Отдолу. Окей. Okay. Напред, надявам. Аха. А, от тия. Да се качи горе. Не, от тук. Да, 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 да. Да. Напред тук. Аз си... Някакъв... Аха. Да. А това ще поменим името на героя. Как? Извинете, само за едно, за не е А, чай, аз кажа, ще си говори за него. Аха! Исус е пани волана. Няма, имаш 12 символа макс. Ако не се лъжи. Много скъсиш на сам клапък. Джинза тъй гърли. Ей, да. Е, аз си да е на българ. Ей, що не ми хваща? Когато имам трябва да бъде Не, не знам. Тава нещо не си ги лови. Не, не мога за анимацията, смисъл, показвам, че е тук някъде. Да, на... Друга страна. Наксана... Какво беше от Наксана? Призвадена? Те е тука, яло. Ааа, Домер Силиус. Все ще да го качу. Ай, мри, бе! Я, еса, ще... А може би, ще гледаш... И нека гледам малко анимация. Ме! Няма като го убия, да се надявам. А, чакай, то не е трябва да го убивам него. Да, не трябва, не. Бързаш. Е, не, човек, в смисъл, гледай къде е по дяволите, то е тогава. Е, в какво нека е правило? Е, отгоре. Къде се кача нагоре? Нямам идея, брат. Това е надолу. Прави ген. Чак. Почвайте си. Трябва тук ние, кое? Мисли, то лиш за топ, хелп, тъж, син, да я. Трябва, не знам, трябва да отида догоре. Ай, потири се. А че, да неката в... Сега трябва да помогна на някакъв. Да неката в Сирин Горч. Избил за вашето на обиони идва. Всичко ли трябва да избия? Аз така направих 6-7 обиони и бъде накрая. You can stop us. Айде на вас. Това си ще мисля, че не са някакви идиоти, не са някакви хироуси, не са някакви хироуси. Брат, мързи ме, не си снимава. Пушти вълците, дава пъти се не бъде. Я, би и другия вълците, да виж какво бе. Да? Да. Аз така правя, плащам двама, трима на огро и пета ми паща пъти. Е, пета на... Ай, на върлок. Да, и после обаче на ашкем, това е хироуси по бъркам. За големия пъти, за големия Би сигурно отидеш от петта гъла и ще пасна. Ще избия майка им. И майка им избия. Човек, кой я намериш? Бой. Да стан да им... Не ще опитам педагиците по лодите да убием от това. Колко не друго паче паниш по няма някакви... Пак е нещо да пакам 2-3 слуба. Едно, две, три, четири, гол. Ти знаеш ли ми беше на мене, знаеш ли ми тя ме хелпа на дежния пек? То пак си съживи. Е, добре да...
се дигна до тук и да помогна на Арта само. Как да се дигна на нагоре? Я дайте го... Я проще кристали, бе. А, верно. Ай, то ни тия кристали няма от работа, май. За украса. А, бе, какво бита? Ай, сега... Мит! Ат, да топ! Касари, тари са, обаче къде го намеря той? Виж къде е машина, бе. Ми аз кога по маркинга, а маркинга е, е тука. Оф, виж той има отгоре, друго е. Оф, майка му крива. Ми как си ги направи за човек? Отдолу и аз иди го мисля, че е едно и също. Усе. Ай, да пак говориш. Мирке! Беше? Айде, стига, бе. Айде, после пак ще дойде. И сега ще ме пусна някой за тебе, це стой, гледай. Ехе, много добре. О, от гард, от гърки. Час и 25 минути, добре. Здравейте. О, спяща красавица. Отгърх на кейта човек, аз съм лайфа на нея. И аз ще лайфам 100%. Отгърх, ти някакъв иначе и той е. Нашо път ме минава на картината. Само ме интересува, за мен има фист лайфам, това е важно. Фистът? И е, трябва да си го взема задължително. Ще много кейф, някой смел там. Не знам, но и мен ме кефи, защото мога си правя лайф. Шефа ма против къща. Честно не знам с посвоята гъщи на една изсъкка, ще ми направи голям проблем, много му на си шефа казва. Ще се обада по-късно мари си къща, ще оправим. Да бе, Антонга ми изглежда прича повече на Антон, колкото на Панталон. И сега е по-пълно на скоро? Влади е стихнал, това игра. Да, той може и сега. Тоест аз като тръгнах, имаше една маса просто. Има е само в един зона на каса, нищо повече. Айде само още едно. Още едно. Давай, гледа се, гледа се. Чей, че тоя хантър го гледа някакъв. Са изсили. Брато, гледай, танка ни е на 24к, представи, на, на тоя лево. А, е, е. А че? Е, това е добре, бе. Аз съм, аз последно към бегал син, към темпо имах 40. А, емотън стигна, е, спри се, бе, тапанаро. Сега ще кажа. Имах 45 някъде лева танк. 14к кръв. Монк. Не знам, брат, на Скарлет Монстъри също работа. Много монкове, манка, но аз винаги гледат и два монка в пари. Дангеон. Да. А, така. Е, ред, аз сега съм скачал. Не видим нищо. По принцип направих една цяка от Blizzard, където трябва ми да дадат, такова, да ми дадат... Пепче? Да, Корхаунт обаче. Корхаунт, да? Да, но... И той е наш питек в Атафе. Ама то това бос ли, бе? Бос е, бе. Ми... Да, да. Беш. Не! Не, най-впечатляващо. Не, спокойно и нашия бос ме издихна сен към последва, но рекам да впечатляваш. Бе, не е бос, бе, вече няма... О, не ме интересува, аз един скин. Не, такъв някакъв елита. Да. Перфектно човек, що ми плати тия с колко. Трябва
Какво би трябвало да имам? Продължаваме. Отгоре, ти знаеш, кой не съм заминал? Ну да. Аз един път съм заминал, но беше на страна, аз съм на фарминг лодки. Аз тая фармих на един такова, на един пиратски на лод, защото тук постоянно мога да се резкаш по отдална. На самата инстанция можеш да си я фармиш за Justice Points. При мен знаеш как беше? Ела, курво. Дигам лева, нали? Така аз му нападеш. Не знам, ама едно път. Can you be a killer? Нали губи? Мой хилваш, казвам. Брат, аз съм на DPS. Нищо, мой хилваш. Аз да опитам. Я съм маска, я помогна. Не знам. Ти чуя, ай някой има една безпотизана. Чек, бай тази буква. Знам. Да, да има такова нещо. Еми да, можеш да пили, аз постоянно са всякакъв ракет за на мазда. Yes, baby! Айде! Ей, въпросът е, че имам и хънта. Какъв че проблем? Защото и той е мел и той трябва гилите да носи. Какъв че проблем и трябва да носи. Ай, пък, мога да бъдна пак. Бе, да, ама, ето фиско, аз... Да, мен ме интересува, че само аз мога да нося фиско, ето. Това не е му трябва, му трябва там къде долу. Само бол оранжевия, но той ставка няма как да носи вече. На лода, нали, даже на мопа май го махнаха. На ката още можеш да си носиш два лойлда, обаче тук не е. Викаш въз... Марко. Хънтъра вече не може да носи и став, и... Бол? Бол, да. Често ли е? Да. Това съм виждал много с една ставка с Елена. Да, бе, да, да. Рейнчето е по. Това не го гледайте. Чаран, енчен. Е, ще бе. Ей, къде ни е хилъра? За какво мисля, че му трябва? Тъй, да къде ни е хънтър или хилър или кой вече не знам. Хънтър трябва. Не знам, бъде, танк умира. А така е хънтър умира. Хънтъра да си мре, мене танка ми е важен. А, аз съм си важен, извинявам се. Аз ще пъл да бъдам, защо са тези рунда, какво му е го кайпа? Да. Как играе? Да, сигурно. От време на време. Имам така 5-6 човека, къде ми гледат клипчетата. Колко да не заспа. Нали нека да във Фейсбук? Само във Фейса, ама файда, те много... Но са така негативно настроени към тия новите, особено къде правят клипчета, пък и цяката е така, че моите клипчета са по 1-2 часа, човек, аз като правя клипче, правя клипче, тъй да правя филм, не правя, е така за... Не, а че не се играе. Да гледат как се играе, пър. Не, ясно. Аз ще почна само на райдинг, когато сме левели. Аз ще почна като отворихме... Та, такив, та, танки. При мен аз кака ще бъде? Аз ще почна от това, от когато спочнах да бежно. Не, аз ще почна. Не, но то босс може да си лайфъл. И аз съм лайфъл човек, но... Аз ще хилър да брал... Това ми даже го ясно. Често няма как, аз съм 75 левел хилър и ми е 69 левел танк. Аре, отнете го да. Аз се спаси с по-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 
Не знам, че това е забавно. Аз съм правил гайд, така си направил за... Буквално ен, за кастер гарнизон. Аз съм правил, това съм Тейлор Генчанал, че направя по този начин гарнизон. Те къстъм мейд за мен. Фай, спрете го, е! Трябваше заобщо не го уважава тогава. Па брат, танка ни е на 24k health, DPS 20k, а тъй да хилър на 20k, DPS на 20k. Аз мисля, че съм го спорих по този нормал, къде направо бирал целите стълби човек,
Да, ама знаеш, че за тебе си имаш един небах хилър. Да, ти знаеш какво става? Това е нашия момент на сектора. Да. Хир, ум левелинг и там да вик. Трябва да бъда, знам, бъде да, точно. Не, нашия ги мрази. Всеки пет и всеки танк, който вида с кивайта. Тъй като гледам нашия танк, направо си мисля си избухна, тъй че да и аз поне. Сега можеш ли да го изпекнеш танка, като шофер? Синиите ми, значи левелинг, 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 левелинг и останалото само синиите ми. Има пари само от чайите ми? Не, просто би имал някои ми, които са по-добри от левелинга, поне на момента. Добре, аз като се вдигах и герои съм взимал, нали аз герои, ама взимам по един максимум 2 левела. За да вземеш за такова, примерно лепа, на който ти е мейн. Да. Ти е най-важен, да, ама въпросът е, че тук няма такива неща, защото едно време трябваше да фармиш много, пък тия сега имат някакви максимални левели и си използват на макс гир, макс левел и си използват само тяхното такова, в смисъл само което им... Трябва. Да. Да речем, сега ще умре и ще се разроди. Примерно трябват ми да речем Justice Points, не, Justice Points не ми трябва, Zinus Heron в тях. Не ми трябват, примерно Honor не ми трябва, взел съм си всичко с Honor, почвам си взимам Hero ми. Такия ти има работа. Че Hero ми се могат с Honor да взимам? С Honor, с Justice Points, не, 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 това дъфо е било едно време, сега е друга такова. Друга цяката. Аз бях се взял на топ. Ще се стеста на бахта. Приготвя се. Един ерум. Не го знаш, ами меса не включа на гадник, който да се. Да, инжиниринг. Аре, да, смалко, че се задам, да не може да пари на деревната. Ети от гадки. Ай, да. Геца вече и аз имам очива. За гилдията и от гардки. Да, да, да. Дай ме хвилете също, Макс. Макс е реп с гилд. Да, ама трябва тия да си може да повече. Чакам за клипчето, човек. Много ми е мрагло. Не съм се виждал. Ние по-лесно да стигна. Как ти падна, бе? Е, кажи, че... А, добре. Искам отида първо дангелната да си предам квестове ти после отивам от това. Само да не ливна си. Добре, няма. Това е най-скъпо. Защото ми скликнах. Това не е лошо. Даже е по-добро от моето. Но не ме интересува хилта, аз си гледам другите статуи. Е, след 10% си слагам и ново такова, да. Ей, колко е хубаво да си дейл. Айде. Все ще говоря, може да се тече. Айде, по принцип говори. Ето и отговорите, трябва да мачат балони. Влюбено. Оп, идват тия. Ето, сега ще изкочи на вежда.
За скъм. Ел скъм, да. За мало да не скъм. Не си контрол F може да избави. И V. Контрол и V? Да. Само прави се. Не става само V. При мен става. Това, които да ги махнеш, не ти да ги пуснеш. Що е също работа? Не, бе, не става, тук що пробвах. I will be there in fairness to the mother. Do not help me, son Lee. Return to your mother, Nale. Thank you for helping. Boy. Не го умерва от сега на брата. Ич. Ела при бати. Къде е клипче? И сега ще ме... А, не е клипче, той е само това. Смисъл, къй си лопат. Where is my movie, man? Не, слагам си на офхенд, си слагам винаги по-силното, тъй като лава лаша бие с офхенда. Да. Ще да Де? Не си може да си ходиш вече. Това е това. А, не. Зелено и синьо, разлика има. Той това е готово, това е там, ама... Искам да отида до Даларанта да си взема това. Добре, с това тук ли беше? Не, връщаш, ще е тук. Еми още по-добре, защото аз тук имам едно, че имам май от един телепорт и отделно май имаме и летет към Даларан. Сега ще разберем. Мисля, че нямаш още летен Даларан. Не, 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 сега ще видиш. Не, значи. Е, тук имаш какво не се прави. А, да. Това смятам. Има си отключен. Ще летя до тама, ще видя дали имам Cold Weather Flying, защото ме писна вече. Едно кабиз трябва да след да бъде. Нека си лети.